100-годишният орех в двора на Румяна Симеонова в Шумен е в челната тройка на таз годишното издание на Дърво с корен. Конкурсът, който търси най-интересните дървета в България, тази година е посветен на климатичните промени. Победителят ще стане известен на 27 януари. На церемонията дървото ще бъде представено от Елена Петкова. Това е една много интересна и много талантлива млада жена от Шумен, която не само е приятел на ореха, но е и съмишленик и радетел за зеления Шумен, за един красив град, град, който има многообразие на етноси, на култури, но може да се събере и в едно единство, което искаме да бъде символа на нашия орех, като не само на духовно единение и на желание този град да бъде проспериращ, но в неговото прекрасно разположение, в неговата зеленина. Румяна Симеонова предложи вековното дърво в двора си за участие в престижния конкурс на фондация Екообщност. Орехът е напълно здрав, висок е над 13 метра и има ствол с диаметър около 3 метра. Продължава да дава плодове, едри и вкусни орехи.